Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Андрей Колев. Днес е доста необичайен ден за снимки, тъй като е понеделник, 23 март, ще да кажа януари, но е март месец. Като днес ще продължим и ще завършим темата, която е свързана с Volkswagen Polo. Т.е. ще поговорим за разходите за ремонт и разходите за обслужване на тази кола. Като тук, както добре виждате, приятели, до мен се е паркирала една туалетна хартия. Причината за да се намира тя тук е, че в последните седмици това стана доста търсен артикул и, както знаете, в световен мащаб много хора се презапасяват и явно това е доста ценна вещ, вече се превръща тази туалетна хартия и поради тази причина, за да видите, че аз също притежавам така ценна вещ, тук до мен ще седи така да виждате какво има, пък вие какво си нямате, примерно. Като, разбира се, за да се личи все пак прогреса при мен, с всяко следващо видео, тъй като тук откъщи ще бъдат следващите видеа, ще ги дублирам рок туалетна хартия, за да може да виждате какво притежавам аз. Това, разбира се, е доста голяма бавка с хората, които се презапасиха с туалетна хартия. Изобщо ми пука дали такива хора гледат или не гледат канала, но е смешно такова презапасяване с туалетна хартия. Разбира се, някой от вас може долу в описанието или в коментарите по-точно да запишат каква е причината за презапасяването с туалетна хартия. Първо, друго нещо, което искам също, приятели, да уточня преди да продължим с видеото за полото, е, че бях ви обещал да направя видео, което е свързано с закупуването на... Какво да гледате при закупуването на автомобил. Не съм забравил тази тема, но поради проста причина, че снимам тук отвътре, а не навънка, няма как за момента да ви го представя, да ви представя тази информация на базата на моя опит, тъй като все пак трябва да показвам по колата как трябва да се гледа и какво не съм гледал аз тогава, когато е трябвало да гледам. Хубавото в цялата тази ситуация е, че поне мога нещо, ако съм пропуснал или пък не съм изяснил много добре, да си го направя за себе си, да бъде максимално коректно и ясно и съответно после на вас да ви предам тази информация. Мисля, че така ще бъде добре и за двете страни. И друго уточнение е, че с много ще говоря за ремонтите, които са правени по полото и ще кажа какви цени са давани за тези ремонти. Но ако вас ви интересуват суми или цени за ремонти, които не са правени по полото, аз няма да ви давам тази цена, тъй като не искам да ви подвеждам. Целта е да ви дам точна информация, която наистина е актуална и правилна, а не да ви лъжа с някакви небивалици. Така че правилно уточнение. В момента говорим само единствено за ремонти, които са правени по полото и които със сигурност в един момент на ваши да се наложи да ги правите. И да стартираме с това видео и с разговор, че комшите отгоре нещо са се разбушували и може по едно време или по някое време да почне да заглушават видеото. Така че да дадем старта на видеото точно сега. И така, уважаеми зрители, сега ще поговорим за разходите, които са давани за ремонт на Volkswagen Polo 9N 1.4 80 конски сили бензин с заводска газова уредба Lancia Renzo. Всеки път, когато си закупим нов автомобил от автокъща, какво правим, приятели? Обслужваме го. Обслужването на Полото през 2014 година струваше 700 лева, като това включва гранажен ремък, водна помпа, ролка в тяшната, пистов ремък с ролките, всички филтри, филтър купе, въздушен филтър, маслен филтър, горивен филтър и смяна на маслото. Разбира се, към днешна дата някъде около 400-450 лева ще ви струва обслужването на това Volkswagen Polo 9N. Като по принцип тук, като изключим върховите версии 1.8 GTI и 1.8 GTI Cup, без тях всички останали горе-долу около тази сума се върти обслужването на вашето Volkswagen Polo 9N, така че не е достатъчно висока цената. Тук само в скоби искам да уточня, че преди 2 или 3 седмици един симпатяга в Facebook страницата на Lancia беше записал, че обслужи Lancia Delta трета генерация за 200 лева, или че даже за под 200 лева. Два варианта има случаи, или лъже, или обслужи колата си сам, или премълчава нещо, което е свързано с набавянето на части или с самите части, тъй като няма как Polo да струва смяна, по-точно обслужване на Polo да струва 400-450 лева, они да ми казват, че обслужване на Lancia Delta трета генерация 200 лева или 190 лева ли беше, това е смешна работа, честно казано, не го вярвам това нещо, така че някъде до 500 лева се пригответе за обслужване на Полото. В един момент може и на вас да ви се наложи смяна на бензинова помпа, както и на това Polo се наложи смяна на бензиновата помпа. Мисля, че преди когато се гряваше колата, започваше да прекъсва или нещо този род беше.
и се смени за 200 лева бензиновата помпа. Сега вече зависимост от това какъв сервис използвате и също така каква марка е частта, която ще използвате, между 150 и 200 лева. Тоест тази цена не е мръднала за момента за смяна на бензиновата помпа. И сега тези от вас, които притежават Polo 1.4 B-Fuel с заводска газова уредба Lange или пък мислят да купят такова, нека да слушате внимателно. Тук пак през 2014 година се наложи смяна на компютъра на газовото, тъй като или не може да работи на газ, или ако работеше на газ беше тотална щета, нещо такова, не си спомням честно казано, струваше 600 лева. Паралелно с това смениха и дюзите на газовото 400 лева, т.е. 1000 лева се дадоха тогава за компютъри за дюзи на газовото, т.е. към днешна дата между 750 и 800 лева ви трябвало да спокойно да може да направите тези ремонти на вашето Polo. Тук едно уточнение прави, че оторизирания сервис на Lange в България са автоцентрове Margel. Тоест, ако имате такава газова уредба във вашия автомобил, там може да я закарате, за да може наистина професионалисти да погледнат и да обслужат вашата кола. На въпросното Polo, което тествахме миналия път, предстои смяна на филтри за газовото, тъй като по време на движение колата гаснеше или ако спреш на светофар гасне. 70 лева струват филтрите, 40 лева диагностиката на газовата система. И имаме смяна на предни дискови накладки, 325 лева струват заедно с работата тези части, което е доста прилична цена. Тук правя едно уточнение, че както казах минали път, така и сега ще ви кажа, че задните спирачки са тип барабанни, т.е. те само има разходи за накладки, но тъй като добре знаем, че колата винаги спира с повече с предните спирачки, разходите отидоха именно там, тъй като задните накладки все още има живот в тях и колата наистина спира добре. Така че между 300-330 лева се пригответе за накладки и дискови спирачки предни. Говорим все пак, говорим за качествени части да избирате. Сега, ако избирате някакви китайски бокуци, разбира се, може по-ефтино да случи това нещо, но да пестите от спирачки не си е работа. Ако просто решите да пестите от спирачки, по-добре спрете да карате колата, защото друг път се оказва спирачки, гуми. Значи от гуми и спирачки качване не трябва да пестите пари. Ако едно от тези три неща решите, че може да си спестите пари, оставате колата, има градски транспорт, возете се с него и има таксита, така че варианти много, но това са наистина сериозно, това не се базикам, говорим за наистина сериозни неща, спирането е много по-важно от ускорението на един автомобил. Ако вие ми спестите 100 лева за ремонт и за части качествени и ми вземат някакви китайски бокуци, колата пред блока и пеша. Категорично съм за това и няма да отстъпя от това нещо, което казвам. И единствено нещо, което сменям по качването, това е стабилизатор на стабилизиращата щанга, за около 30-40 лева струваше ремонта. Интересното е, че Polo вече 6 години се кара тук в България, има алуминиево окачване и само тази стабилизираща щанга е сменена. Окачването на колата е изключително здраво, изключително надежно, няма тропане, няма скърцане, няма почукване. Някои от вас се изпадат в паника, когато чуят алуминиево окачване. Не трябва да се притеснявате, приятели, защото ако карате коректно, съгласно пътната обстановка, няма да има проблеми. Ако карате като финикиец по дупки, легнали полицаи и наравно с пътя, да, то винаги ще се чупи, или ако използвате китайски бокуци, още повече ще се чупи, така че много добре се съобразявайте с това как карате и въобще как експлоатирате автомобила и как го обслужвате. Ако всичко е точно, няма да има проблем. Ако не е всичко точно, ако нещо пропускате, нещата винаги няма да са точни. Тези от вас, които са гледали или следят канал от по-дълго време, знаят, че с въпросното Polo, което тествахме минали път, претърпях катастрофа преди около година и половина.
не успях да спра, или по-точно успях да спра, ама в задницата или в багажника на едно Peugeot 308. С около 30-40 км в час ударих, нищо не усетих, все пак модерна конструкция. Ербеците не се отвориха, защо един Господ знае, за щастието е, че не се отвориха, че без това баяскавичък беше ремонта. И сега ще ви кажа какви цени има за части по екстериора и по-точно по предницата, така че някои от вас, които са закупили или по-точно мислят да закупят ударна кола с цел да си ремонтират след това, или пък по невнимание, както при мен са претърпяли инцидент и се чудят колко ли горе-долу ще струва ремонта, сега може да слушате внимателно. Значи на полото 2 броя фарове струваха 370 лева. Маска под бронята 174 лева. Капак преден 162 лева. Броня 120 лева. Радиатор климатик, тъй като той беше засегнат, 122 лева. Решетка 27 лева. Халоген 47 лева. И калник, мисля, че десния беше 100 лева. Като това е цена на части, които са чисто нови. Тоест не е използвана кола донор, а се използваха части от магазин, да свих, чисто ново, което сега е купено. С труда, т.е. като включим труда и боята, които струваха около 400 лева, всичко струваше 1500 лева. Тоест, добре си преценете, ако мислите да закупувате ударна поло, дали си заслужава да дадете 1500 лева или да си вземете читаво поло, без да влагате тези ресурси. Това са цени преди години и половина, те са актуални към днешна дата със сигурност. Сервиза, който използвахме тогава, бакаха работи с бричка и с радиосвилката, те ме свързаха с тях и те реално закараха колата. При момчетата в село Лозен, тук те са най-добрите за София автотенекиджи и поне така се говори. Наистина това, което видях е така. Така че преценете. Както виждате, обслужването на Volkswagen на Polo 9N горе-долу златната среда. Не е много скъпо, не е много ефтино. Ремонтите, пак в зависимост от това как ви обслужвате колата, може да бъдат по-чести, може да бъдат и не толкова чести, но като цяло говорим за кола по-ниския клас и е нормално нещата са малко по-ефтини. Не би трябвало да има някакви супер надскачания за ремонт, още повече когато се грижите за колата и винаги когато нещо прескърци, нещо причука, веднага отиде в сервиз да го смените, винаги нещата ще ви излезат доста по-ефтини, особено ако чакате обаче пък примерно да се поразкързат, да се прочуха по-сериозно, те тогава нещата отиват вече по-сериозна сума и доста повече ще ви умалее сумата в вашето портмоне. Така че мога да ви кажа, че за града полото е идеален вариант. Ако искате да се придвижвате извън градско, да имате мощност и да се чувствате така сигурни, заради мощността, която имате, ви препоръчвам 1.8 GTI и 1.8 GTI Cup, които се голяма редкост, там трябва много наистина внимателно да гледате какво избирате. Или други вариант да вземете 1.9 TD, без значение от конските сили, каквото да изберете винаги ще бъде най-доброто. И кумшиите отгоре, не знам какво правят, нещо се търваха, може даже и камерата да го е прихванала това нещо, но те малко перкономовци, имат хората проблеми явно, но няма значение. Важното е да сме живи и здрави, както се казва. Във вторите мисли, ако има възможност, особено сега, както лошо времето навънка, тази седмица ще бъде такова, внимавайте, не излизайте навънка, ако не е необходимо. Например, аз си ходя на работа до офиса, така че нямам варианти да не излизам за работа. Максимално съм ограничил контактите си с колегите, всичко по телефона общо взето, а с тези, които сме в един офис, от необходимата дистанция, поне от 2 метра, не се в близък контакт един с друг, което е нормално и правилно да бъде. Съветвам ви това да го направите. Когато ходя до магазина си изпазвам дистанцията от 2 метра, 2 метра и половина. Хигиената също трябва да спазвате, т.е. аз и на работа постоянно си мия ръцете. Пък тук вкъщи, като се върна, веднага си мах мяхето, обувките и преди да сложа домашните дрехи, минавам през банята, мисли с антибактериален спон лицето и ръцете и след това вече минавам в останалите помещения в жилището. Като цяло, това не е някаква супер драма да си смиеш ръцете, даже по принцип аз си ги мия, а сега поне използвам антибактериален сапун. Не е нещо ново и може да се скъпате повече, по-често. Виж тук, миризмата в градския транспорт да изчезне. Едва ли, но често къпътне също би било полезно. И най-важното е да не изпадате в паника. Тази информация, която ви се поднася по новините, трябва да отсявате, т.е. да отсеете нужното от ненужното, защото една част от новините са просто бизнес и правят пари на базата на вашия страх, а другото наистина информация, която трябва да слушате и да спазвате като ограничение, например.
Така че това е най-важното. Следващите видеа, пак ви казвам, приятели, ще бъдат наистина от домашна обстановка, няма как да излезем вънка. За момента няма ограничение, нали, да се излиза тук в София. Сигурен съм, че полицаите, които горе на Националния исторически музей, които често се срещам с тях, няма да ви направят проблем, но да не рискувам все пак, в крайна сметка глоби не ми се плащат. Но сметка на това пък ще си дублираме туалетната хартия, следващ път 2, 3 и така нататък, колкото пъти се наложи да бъде тук в къщи. Темата, която е свързана с електронни системи за безопасност, не е приключила, просто реших да направя една пауза, тъй като може за голяма част от хората да стане вече безинтересно и затова една дупка направих от тази тема. Ще продължим със сигурност, даже може би от домашна обстановка ще бъде най-добре точно такива теми да разглеждам, тъй като не е необходимо да демонстрирам нещо от колата. И не ми остане нищо друго, освен приятели, да ви оставя със здраве, вземем се до следващия път и до нови срещи!